третия ден. Не възкресен, смъртта победи и живот ти дари. Заедно нека запеем сега, Исус е жив. С благодарна слава да дадем, Исус е жив. Имата свято да провъзгласим, Исус е жив. Вечница нека се поклоним, Исус е жив.
Сутрин издигаме Твоето име, Божие, и се покланяме единствено само на Тебе, Татко. И Ти молим. Молим Ти, Божие, да не пропуснеш нито едно сърце тая сутрин, Божие. Просто всички да сме с отворени сърца към Тебе. И наистина Ти да ни промениш, Божие. Ти да ни промениш, Татко. Само преди да пеем следващата песен, искам да ви прочета един стих, който се намира в посланието към Евреи, 13 глава, 15 стих. Проче, чрез Христос, нека да пренасеме на Бога непрестанно хвалебна жертва, сиреч плод от устни, които изповядват Неговото име. Хвалението не е просто време, в което да запълним програмата на църквата, за да се съберат хората. Хвалението е жертва, плод от устни. Затова моля ви, когато пеем следващата песен, когато се молим, когато търсим лицето на Бога, да извикаме Божията благодат и сила между нас и наистина да слезе помазанието на Святия Дух. И всяко нещо, което изговарват устата ни, всяко нещо, което изговарват устните ни, всяко нещо, което казваме на Бога, да бъде жертва жива, свята и благоприятна пред Него. Като наше духовно служение. Нека да пренасеме плод от устни. След малко ще вземем Господна вечеря. Нека да се подготвяме за Господната вечеря. Да се молим Бог да ни прости греха. Ако имаме нещо против брата или сестрата, да отидем при него и да му поискаме прошка. Може би съпруги ще отидат при съпрузите си или съпрузи при съпругите си. Може би приятел ще отиде при приятел. Но моля ви, приятели, моля ви, брати и сестри, нека да вземем Господна вечеря с чисто сърце. Това е идеята на Господната вечеря. Всеки един от нас да изпита себе си и така да вземе от хляба и да пие от чашата. Всеки един от нас да изпита себе си. Така да вземе от хляба и да пие от чашата. Защото който вземе и пие с сърце изпълнено с лукавство или вземе с устни, които не пренасят хвала на Бога, а говорят зло, с ръце, които не се издигат за хваление и не са непорочни, но порочни, Библията казва, той взема осъждение на себе си. Нека се молим. Всеки един от нас да изпита себе си. Така да вземе от хляба и да пие от чашата. Да изпиташ себе си. Поискай прошка от Бога, ако си съгрешил пред Бога. И поискай прошка от брата, ако си съгрешил срещу брата или сестрата. Нека се приготвяме, докато пеем тези песни, да се молим и да пренасеме жертва на хвала. Жертва, непрестанна жертва на хваление пред живия Бог и Неговата слава. Преклони сърцето ми към себе си,
нека бъде то посветено на Теб. Аз не съм достоен, знам, но Ти обичаш ме. Боже мой, нека бъда в Твоя път. Преклони сърцето ми към себе си. Нека бъде то посветено на Те. Аз не съм достоен, знам, но Ти обичаш ме. Боже мой, нека бъда в Твоя път. Две ръце прободени към мен протегнати, Господи, Ти намерих при Теб любов и мир. Две ръце прободени към мен протегнати, аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас, това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Затова това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато едете този хляб
и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който еде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да еде от хляба и да пие от чашата. Защото който еде и пие без да разпознава Господното тяло, той еде и пие осъждение за себе си. Поради тази причина, мнозина между вас са слаби и болнави, а доста и са починали. Нека да отворим сърцето си за Божията благодат, да се молим за Божието присъствие между нас и по времето на тази песен ще помоля всеки да приготви себе си за Господната вечеря. А тези, които ще раздават Господна вечеря, могат да излязат напред. Ви моля в името на Исуса, нека всеки да приготви себе си, нека всеки да приготви себе си. В името на Исус. В името на Исус, в името на Исус. В името на Исус. Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух, Святи Дух. Гора башара гасопа.
единствен си, ти спаси душата ми. Отче, благославяме тези символи на Твоята жертва на Голгота и въз основание на вяра в Тебе, нека те да бъдат Твоята кръв пролята на Голгота и Твоето тяло разчупено на кръста. Извикваме Твоята надежда и Твоята любов и Твоята сила. Извикваме Твоята мъдрост и благодат. Благославяме тези символи и вярваме в Твоето абсолютно изцеление, възстановяване, любов и милост. Поискай милост за себе си. И не бъди горд да изповядаш греха си. Защото Бог е на твоя страна и Той те привлича тази сутрин. Нека да пеем на Неговото име и да се приготвим за Господната вечера.
хляба и да пием от чашата в единство и любов пред Бога. Можем да седнем и докато събират кофичките да кажем нашите съобщения. Първо, вчера завършихме семейно общение 2012. Слава да бъде на Бога. Мисля, че 10-то поред от 10-то съобщение поред. Невероятно Божие присъствие. Една седмица на помазание, молитва, общение, взаимоотношения. Слава да бъде на Бога за всички хора, които жертваха 5 дни от годишната си отпуска и от времето си, за да посветят себе си на царството, да се изграждаме, да бъдем истински благословени от Божието присъствие. Искам още от сега да съобщя семейно общение 2013 година с Божията помощ, ако Исус не дойде до тогава, ще бъде от 29 юли, понеделник, до 3 август, неделя. До 3 август 2013 година, в събота. Така че, нека Бог да ни пази и да ни държи в ръката си. Една година не е много време, който е пропуснал. Днеска няма да имаме коментари за семейното общение, но защо да ни кажем, че имаше кръщение в Святия Дух, новорождение, благословение. Хора се обръщаха от други вяри към вярата в Христос. И това е благословено време, в което всички ние се отделяме, посвещаваме време, жертваме, за да може да служим на живия Бог. Христо, би ли дошъл? Искаше да благодариш на Бога. Застани тук от... И така, ние вярваме в Божието присъствие и сме сигурни, че Господ прави неща за нас. Обърни се към човека от теб и му кажи: Господ прави неща за теб. Слава да бъде на Бога. Господ прави неща за теб. Той трябва да бъде подоносен. Мони, Симеоне, събрали си хората? Благославяме ви вашата група. Децата, които са над 7-8 години, се събират, въпреки че църквата, детската църква е във ваканция. От тези деца, които са над 7 години, могат да отидат при горе моя Симеон. Какво казваш, Иване? Между 7 и 8 години, 7 и 10, могат да бъдат горе, води ги Симеон. И те имат невероятно преживяване заедно, невероятни Божии помазания. И се молят заедно, и си говорят, и създават приятелства. И Библията казва, ако не станете като децата, никак няма да влезете в небесното царство. Така че нека да сме сигурни, че Святия Дух, Божията благодат и Божията сила ни водят. Не пращайте малки деца там, защото целта не е, малките, не е да гледаме децата. Той не е целта, той да гледа децата, а да им говори, да се молят, да общуват заедно. Така че, ако обичате, не пращайте малки деца там, защото ще ги върнем. Малките деца могат да бъдат на пясъка, ако не могат да слушат. Най-хубаво е да бъдат тук, ако могат да слушат. Ако не могат на пясъка, пясъка навън има колона, така че може и родителя, който ги придружава, да слуша Божието Слово. Так, както и целият квартал, разбира се. Така че тази сутрин, тези от вас, които желаят да посеят за делото Божие, благодаря на всички, които жертват финанси за църквата в тази криза. И слава да бъде на Бога, че Той прави неща. Църквата не може да съществува без финанси. Аз знам, че много хора така говорят, че не трябва да се дава на църквата и че защо трябва да даваме на църквата. Искам да ви кажа, че ако не искате да я съществува църква, не дейте дава. Исусовото служение имаше нужда от финанси, а камо ли църквата, които ние сме обикновени хора, които се опитаме да вършим духовни неща, небесни неща, свръхестествени и неземни неща в един материален и естествен свят. Тези от вас, които желаят, могат да пуснат своето дарение, като вдигнат ръката си, вземат плик и го пуснат в кафявата кутия. Просто вземи плик и го пусни в кафявата кутия, защото тази сутрин ние ще говорим за делата. Да правим дела, резултати за царството. Но преди това Ицо иска да благодари на Бога.
Слава на Бога. Радвам се, че имам тази възможност, защото преди около 2 месеца, така в нашето семейство имаше една неприятна заплетена ситуация. Аз няма да си позволя да отнема време за да разказвам подробности, защото не е важно това. Важно е, че Господ за пореден път прояви милост, прояви търпение, научи ни как да минаваме през изпитания и даде на точното време, по правилен начин изходен път за това нещо. От тогава до сега мина доста време, на мене ми тежеше, че не съм го направил. А през цялото това време Господ даде толкова хубави неща в семейство, за които мога да благодаря. Имаме студент, още един студент, различни други благословения, така че благодаря за милостта му и за търпението му и за това, че независимо какви сме ние, той държи в ръката си и ни благославя. Слава да е на Бога! Правим дела. Резултат е за царството. Какъв е смисъл да вярваш, ако го няма резултата? Преизобилният живот в Христос тук и в вечността. Господното дело не трябва да има посредствени хора. Ние трябва, нашия ангажимент, нашето желание не трябва да бъде минимално. Ние трябва да вършим нещата повече от достатъчно. Достатъчно, преизобилно, преизобилно ние трябва да вършим дела за Христос. Защо е така? Защото всеки ден е в ежедневието си, ние имаме нужда от свръхестествена подкрепа. Някои споменават колесници, други споменават коне, но ние ще споменем името на живия Господ. Някои хора живеят с подкрепата на материалните си блага, някои хора живеят с подкрепата на сили, които са човешки и земни, други живеят с подкрепата и протекцията на хора, четвърти живеят заради благородническото си потекло, но ние живеем чрез името на живия Господ, който направи небето и земята и който ни подкрепя всеки ден с мощната си десница. За да може това да се случва, приятели, трябва ежедневно да угодим на Бога, ежедневно да угаждаме на Божието присъствие, ежедневно да търсим лицето Му и да знаем, че трудът ни в Господа не е напразен. Приятели, не можем да не угаждаме на Бога. Библията ни казва, че във всеки един момент, в Колосяни 1 глава, 10, обхождайте се достойно за Господа, за да му угаждате във всичко, като пренасете плод във всяко добро дело и като растете в познанието на живия Бог. Всеки един ден от нашия живот е изпълнен с възможността Бог да действа в нашия живот. Всеки един ден от нашия живот е изпълнен с потребност, божествено, свръхестествено действие да изпълва нашите житейски минути. Защо е така? Защото едни споменават колесници, т.е. едни разчитат на човешки възможности, други споменават коне, т.е. разчитат на материални и естествени неща, други споменават имената на хора, но ние живеем чрез силата на живия Бог в нашия живот. И ако се чудите защо има хора, които имат толкова много врагове, въпреки всичко са успешни, то е защото ежедневно се опитват да угодят на Бога. Обхождат се достойно не към хората. Искат да угодят не на човеци, но на живия Бог. Затова, приятели, днес нека да вземем решение да угодим на живия Бог. Нека да вземем решение да угодим на божественото присъствие. Нека да вземем решение да стоим здраво в Божията любов, да търсим здраво лицето на Бога и да знаем, че всичко това, което вършим за Господа, го правим чрез силата, благодата и Неговата любов. Приятели, когато видиш, че хората си скъпят труда за църквата и за Бога, това са консуматори, които са дошли да вземат, а не да изграждат царството на живия Бог. Хора, които са дошли за да откраднат онова, което Бог ни е дал да изградим. Хора, които говорят срещу църквата, хора, които вършат неща срещу делото Божие, без значение какви плодове имат, ние трябва да знаем, че те са опасни хора, които са дошли да откраднат.
При работата с нови хора, при работата си за децата. Някои хора се чудят защо нашата църква не се скъпи в работата си за децата. Защото ние вярваме, че семето, което умре, дава 30, 60 и 100 кратен плод. И тази сутрин нека всички от нас да вземем решение дали да бъдем плодоносни, давайки себе си в жертва, или да бъдем консуматори, живеещи с кражбите от резултатите на другите. Какво сееш в новите хора? Какво сееш в децата? Уважение към църквата и Божиите служители, респект и страхопочитание към Бога или религиозна посредственост на неделно християнство, не дай си Боже, дори на великденско християнство, в което идваш само неделя за сутрин и през цялата седмица си същият, идваш само на Великден и Възкресение и през цялата седмица си същият, и през цялата година си същият. Бог ме е призовал да бъда пастир, Бог ти е призовал теб да бъдеш онова, което си в църквата. Ако не знаеш какво си в църквата, ти препоръчвам да намериш своето служение, да ме питаш мен или да търсиш Бога, или най-добре и двете, да питаш пастора и да търсиш Бога, да намериш своето служение и да стоиш здраво в Божията ръка, жертвайки, давайки, работейки, давайки резултати. Към кого ще имаш, може да имаш почет? Към комбайна или към събирача на класове? Колко това се сещат и са виждали дали в реалния свят или в медиите, една поредица от комбайни, които са наредени една след друга, една след друга, една след друга, стъпаловидно, за да могат да приберат голямата жътва. Това обикновено се случва в места, където нивите са огромни. И аз те питам, ти какво си? Комбайна или събирач на класове? Събирача на класове прави нещата само за себе си. Той събира малко класове, стрива ги и взема в устата си да се нахрани. Докато комбайната прави това за един цял народ, прави това за огромно количество хора. Господ ни е казал, че ние трябва да даваме 30, 60 и 100 кратен плод. Дявол иска да остави и в нас да те превърне в един самоуправдаващ се религиозен комплексар, който губи, самозалъгвайки се, че вярата е безплодно духовно мързелуване, в което най-върховното усилие е да движиш пръстите по клавиатурата на компютъра. Приятели, аз искам да те попитам, какво искаш да бъдеш ти? Победоносен в името на Господа или живеещ в кражбите и в резултатите на другите? Йоанна казва, 10 глава, 37 стих, ако не върша делата на отца си, не дейте ми вярва. Но ако ги върша, макар да не вярвате на мене, вярвайте на делата, за да познаете и да разберете, че Отец е в мене и аз в него. И това е много важно. Обърни се към човека от теб и му кажи, ако не вярваш на Бога, вярвай на делата. Колко от вас до сега са мислили, че трябва да вярваме само на Бога, Библията ни казва, ако не вярвате в Исус, вярвайте на делата му. И аз другата седмица ще събираме специално дарение. Първото дарение от поредица 30 дарения следващите 12 месеца за 30 различни църкви и служения, които вярваме, че Бог ни води да подпомогнем. И другата неделя ние ще събираме финанси за нашата работа в Близкия изток, в Египет, Сирия и Алжир. Това са ислямски народи, сред които братя християни страдат, пъшкат. Но ние вярваме, че Господ няма да ни остави и Той ще ни помогне. Може би ние наистина живеем в криза, но тяхната криза е още по-голяма. Моля ви, следете внимателно ситуациите, които се случват в Сирия. И там има в Дамаск точно вярващи хора, църкви, които стоят в Божието присъствие. Другата седмица ще имаме очевидци от нашата църква. Сестра Ани и брат Колю са били 10 години, ако не се лъжа, 4 години в Сирия. Брат Колю е работил в Сирия и срещал се с християни. Те ще разкажат малко впечатления от нещата, които имат в Сирия и са имали в Сирия. Брат Ашли Шмирер другата седмица ще бъде тук. Той ще разкаже по-подробно. Бил е много пъти в Египет, в Алжир. Но знаете ли, там са ислямски страни и в Алжир имаме 150 човека, бивши мюсюлмани, които са се обърнали към Христос. И знаете ли как се обръщат към Христос? Те не вярват в Христос. Те вярват в делата на Христос.
И може би точно това ги прави по-силни вярващи от нас, които имаме традиционна християнска религия, но дали имаме традиционна Исусова сила в живота си. Библията ни казва, ако не вярвате на мене, вярвайте на делата ми. И това се случва в ислямския свят, в Алжир, в Египет, в Сирия. Хора, които не вярват в Христос. Христос им се явява на някой от тях директно на сън, чрез видение и казва, служи ми, аз съм Исус Христос, единственият Спасител. Или просто прави чудо, което ги обръща към Христос. И тази сутрин, нека си обещаваме, че другата неделя ще дойдем приготвени да посеем финанси. Не всички могат да отидем в Сирия. Лично аз много ми се искаше, но както ви казах миналата неделя, но не успях. Но другата неделя ние ще можем да изпратим нашата любов, нашата жертва в тези страни. Някои от вас са слушали пастор Факри и неговата съпруга не беше дошла, но тя е прекрасна съпруга, тук които са били в Египет, в Англия на конференциите, знаят. И те служат там и Бог прави невероятни чудеса, но мюсюлманските братя в момента управляват Египет и свободите и правата стават все по-малки и по-малки и по-малки след революцията. Ислямистите или мюсюлманските братя завзеха властта. Ако не вярвате на мене, каза Исус, вярвайте на делата ми. И това се случва в Египет, случва се в Алжир, случва се в Сирия, случва се в Китай, бих искал да се случва и в България днес. Южна Корея стана за няколко десетилетия християнска държава от будистка и езическа държава поради една единствена причина. Делата на живия Бог действаха чрез Божиите служители в Южна Корея. Днес в България евангелските църкви са прекрасен светилник на Божието откровение, на Словото, на живия Бог, на Новия Завет и на Евангелието. Но, приятели, аз бих искал евангелската църква, светлина на света, моята молитва е, моята мечта, моята надежда, че вярващите в евангелска църква, светлина на света, няма да бъдат заместители на една религия с друга в своите души, а ще предизвикат делата на Господа Исуса Христа в тяхния живот и в живота на другите. В тяхния живот и в живота на другите. Затова те предизвикам в името на Господа, търси Божието лице. Живей в Божията любов и вярвай в Божиите дела. Помисли си какво чудо може да преживееш днес и се моли за него. Моли се за него. Аз съм тази сутрин пред вас заради чудо, заради всъщност поредица от чудеса. Защото 43 години живот тук на земята е бил поредица от чудеса. Днес празнуваме 22 годишнината от сватбата ми с Тонито. Едни прекрасни 22 години, които са поредица от чудеса. Поредица от чудеса. Аз не вярвам на хората, които са ме поставили пастор, защото никой човек не ме е поставил пастор. Аз не вярвам на организациите, които са ме поставили пастор, защото никоя организация не ме е поставила пастор. Много добре си спомняме, когато се обадих на председателя на деноминацията при 12 години и казахме, брат, Бог ни говори, че трябва да отидем в Пловдив и да проповядваме Евангелието в тази църква. Той каза, о, съжалявам, ние имаме официален, религиозен, казионен кандидат. Ти не си от тях. Викам, добре, просто дай шанс на Святия Дух да бъда неофициалния кандидат. Приятел, обърни се към човека от теб и му кажи, бъди кандидат на Христос. Спомням си, 2 месеца след като бяхме пастори вече в Пловдив, пренесени чрез бури и вълнение от Шумен, една сестра с плитчица така опъната, пишеше се пророчица, някои се сещат коя е, слабичка така с опъната плитчица. Това се спомням от нея, вие сигурно я знаете и по име.
И тази сестра дойде при мен и каза: пасторче, Бог ми говори, че до две седмици или там някакъв малък срок беше, няма да си пастор вече тук. Казвам: супер! Супер! Сега аз пък искам да ти кажа нещо. Тя казва: какво? Докато аз съм пастор тук, ти няма да идваш на църква. И понеже много скоро ще се махна, Бог да те благослови, много скоро ще дойдеш на църква. Е такива неща. Дяволът те провокира да разбере видението на Бога в твоя живот. Какво видение имаш на Бога в твоя живот? От хора ли се плашиш? Тази жена, се надявам още да е жива, но не е дошла да ми се извини, което означава, че още чака да се махна. И понеже аз съм по-млад, пък то там няма ред, разбира се. И понеже не знаеме Бог какво ще направи, може един ден да се усмихне щастието. Но за сега това е обстоятелството. И така, приятели, дявол винаги идва да те провокира. Ти си се преместил със семейството си. Всъщност, днес се навършват 12 години, не, извинявам се, 13 години, от когато сме пастори. Всъщност тези събития се случиха точно преди 13 години. На 8 август беше първата ми проповед тук в Пловдив. И дявол идва, за да провокира твоето откровение. Имаш ли откровение за това, че вярваш в един чудесен Бог, който те подкрепя с мощната ти десница, с мощната си десница? Ако е така, моля те, следвай призванието си от Господа. Моля те, следвай откровението, което Бог ти е дал. Следвай познанието на Божието Слово в живота си, а не човешки неща. Защото делата на Господа се случват в живота на вярващи хора, а не на религиозни хора. Делата на Господа се случват в живота на Божии мъже и жени, които знаят кого са повярвали и са уверени, че Бог ги подкрепя, а не хората ги подкрепят. Представете си един мисулманин, който ще трябва да се обърне от мисулманството, християнството. Какъв абсолютен антагонизъм. Веднага си спечелва всички хора в града. Искам да си представите един християнин сред един ислямски град. Всички хора в града са му приятели, които го поздравяват. А, християнина минава. Селям алейко. Не, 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 не. Камъни! Хайде, приятели, хора, които сме разгевезени малко от обстоятелствата, които Бог ни е дал, на едно прекрасно място живеем, в една прекрасна страна, слава да бъде на Бога, със свобода и защитени религиозни права, да осъзнаем, че ние имаме мисия. И тази мисия не ни е дадена от хора, тази мисия не ни е дадена от деноминации, тази мисия не ни е дадена от човешки естества, тази мисия ни е дадена от живия Господ Исус Христос, който направи небето и земята. И който дойде в плът, Бог човек, дошъл в плът на тази земя, за да ни даде надежда, упование и сила. Дявол иска да ни вкара в човешки неща, да се съобразяваме с човешки разбирания, да угаждаме на човешки сили. Но Библията ни казва: угаждайте на Христос. Угаждай на Христос. Искам отново да я прочета Колосяни 1 глава 10 стих. За да се обхождате достойно. Аз искам да се обхождам достойно. Един ден, когато видя лицето на Бога, искам да ме приветства и да ми каже: добри и верни слуго. Ще ме погледне в очите. И аз ще наведа глава. Защото ще има неща, от които ще се срамувам в живота си. Но той ще ме прегърне и ще каже: добри и верни слуго. На малкото си бил верен, на много ще те поставя. Защо? Защото въпреки човешките грешки, като апостол Павел, ако един човек има изгарящо желание да се обхожда достойно не към хората, а към Бога, да се обхожда правилно не към човешките правила, а към Божия закон, да се обхожда с сила не към човешките разбирания, а към Божието Слово. Ако един човек има изгарящо желание да угоди във всичко на Спасителя,
той ще бъде прият от Господа. И кривите му пътища ще станат прави. И неправилните действия Бог ще оправи. И всичко ще се действа за добро, защото обича Спасителя. На човеци ли искаш да угаждаш днес? Или на Бога? Бог иска да превърне църквите в едни човешки структури, в които пастира угажда на хората си за заплати, а хората гледат да угодят на пастора заради кой знае какво. Може би и за да ги нареди в службата. Представете си преди 1700 години, когато християнството е станало държавна религия. Представете си какъв ужас е било, какъв натиск е било върху християнските водачи. Християнският водач е можел да освободи от казарма. Християнският водач е можел да освободи от данъци. Християнският водач изведнъж получава огромни права. И тогава имало натиск да се угоди на християнския водач, за да може да се наместят нещата. След това тези неща придобиват небивали негативни размери по време на средновековието, крепостното селячество към църквите и прочие, и прочие, и прочие негативи. Всичко това заради простата причина, че хората са започнали да угаждат на един, на друг, а не на живия Бог. Затова, приятели, нека да отдаваме почет към Божиите служители, но да угаждаме на Христос. Нека да отдаваме почет на братята и сестрите, но да угаждаме на Христос. Нека да имаме уважението към Аполос, Павел. Както казва Библията, абе, какво стана? Между вас има раздори. Един казва, аз съм Павлов. Друг казва, аз съм Аполосов. Един повярвал от Павел, друг повярвал от Аполос, трети повярвал от Тимотей, четвърти повярвал от Тит. Каза, какво става? Какви са тия раздори? Аполос пося, един е пося, един е поля. Бог е този, който те е направил да растеш. Слава да бъде на Бога! Затова, когато дойдеш в църквата, бъди благодарен на този човек, който те е довел в църквата. Кажи му, благодаря ти от сърце, Бог да те благослови, моли се за него. Когато се вървиш по улицата и те питат, в коя църква ходиш, спри тази ужасна, порочна практика, която се развива последните 20 години, ходя в църквата на брат Бождар. Не, ти ходиш в църквата на живия Бог, защото Бог те прави да растеш, а не брат Бождар. И нека да внимаваме. Разбира се, че ние имаме в църквата хора, които привеждат души. Има ли някой, който е приведен тук в църквата без помощта на хора да си вдигне ръката? Сигурно може да има някой. Може да има един, двама, трима, сигурно има. Но обикновено Били Греем казва, за да повярва един човек, пет човека трябва да са му свидетелствали успешно. И аз благодаря на Бога за всички вие, които водите нови хора. И сигурно и днеска има нови хора, които за първи, втори или трети път идват на църква. Но вижте, това е една огромна екипна работа, за да пренасяме плод. Един довежда в църквата, после този човек може би намира други приятели в църквата, младежка среда, старешка среда, среда на средната възраст, идва на семейно общение, там пастора му проповядва, молим се всички заедно и Бог прави невероятни чудеса. Така че, моля ви, приятели, нека да спрем тази порочна практика, църквата на брат Бождар. Това е църквата на живия Бог, църквата на брат Осман. Не, това е църквата на живия Бог, който направи небето и земята, която дава плод. Разпознай Христос по плодовете. Този свят, въпреки че не е ислямски, в България не познава Христос и не му вярва в Него. Затова нека да разпознаем Христос по плодовете. Всяко дърво, което не дава плод, всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и какво каза Библията? Се хвърля в огъня и тъй от плодовете им ще ги познаете. Оказва се, че в църквата има хора,
които са дървета посадени. Те са дори в лозата. На друго място каза пръчката, която е присадена към лозата. Лозата е Христос. Метафорично се говори, лозата е Христос, т.е. хората, пръчката, която е присадена към лозата, т.е. хората, които са в църквата, понякога има хора, които не дават плод. И какво каза Господ? Търпете ги, дръжте ги, няма страшно, един ден те ще дадат плод. Какво каза Библията? Едната година идва, подрязва ги, дава им шанс и после какво? Пръчката, която не дава плод, отсича се и се хвърля. Ма тези, хвърля се в огъня, тези пръчки са пръчки на лозата. Това се говори за хора в църквата. Ако се чуете защо има хора, които отпадат от лозата, то не е защото някаква друга причина, а защото са спрели да дават плод. И има един закон в икономиката, може би се чуете защо цялата икономика се тресе, когато се разбере, че има спад в растежа. И си представете западните държави, които са много напред с икономическия материал, обаче в един момент има една година спад и става паника на пазара. Обикновено всички сме залети с такива новини. Колко това са чували такива новини? Има спад примерно с 0,08%. Ужас! Паника на пазара. Защо? Защото има един закон в икономиката. За да съществуваш, трябва да растеш. Има един закон в биологията. Организъм, който не расте, той спира да съществува. Той просто умира. Има един закон в икономиката. Икономическа структура, която не се развива, която не расте, която, ако използваме библейския текст и библейските термини, не дава плод. Тя какво прави? Отсича се и се хвърля в огъня. Затова обърни се към човека от теб и му кажи, за да живееш в Христос, давай плод. Библията ни казва, с други думи, не просто да съдим за хората според плодовете или делата, но да съдим за хората по резултатите от делата. Резултатите от делата. Не просто да гледаме дали има плод, а да вкусим плода. Да видим дали този плод има добри, божествени и небесни свойства. Дали този плод пренася плодове за царството или пренася плодове за човека, за организацията, за деноминацията или кой знае за още какво друго. Тоест, Христос ни казва, не бързай да съдиш. Нека мине време, нека дойде сезона, нека да видим какво ще роди това действие. Не самото действие е плода, а резултатите от действието. Разбира се, действието трябва да е правилно, за да дойдат правилните резултати. Дървото е добро само тогава, когато дава добър плод. Ние сме ходили на пазара, за да си вземем плодоносно дърво. И там има етикети. И ние вярваме на етикетите. До третата година, когато вярваме вече на плода. Един мой приятел, съсед, си купи няколко стотици дървета, които да посади на своята градина. И той си взе тези прасковни дървета от един специален разсадник. И на тези прасковни дървета пишеше превъзходни. И той повярва на тази дума превъзходни. Посяги. Когато минаваме покрай него, си казваме с жена си, луто умора няма, само се поти. Той е един много трудолюбив човек, който инвестира няколко години в живота си или част от годините в живота си за тези прасковни дървета с един превъзходен етикет. Но дойде време за беритба и тогава плодът не отговаряше на етикета. И аз си казвам, че много християни и църкви приличат на тази прасковна градина на моя съсед. Те са едно прекрасно място, където пастера окопае, оре, полива,
Лут умора няма, само се поти. Но изведнъж е време да се носят плодове. И тогава разбираме какво е истинското качество на дърветата. И добрият земеделец не си губи времето. Когато види, че едно дърво е лошо и дава лош плод, тогава, когато види, че едно дърво дава лош плод, означава, че това дърво е лошо. И единственият изход е два. Два са изходите. Или да отреже дървото, ако е достатъчно младо, и да направи присадка, т.е. облагородяване. Обърни се към човека от теб и му кажи, бъди чувствителен за облагородяването. И понякога ти правиш лоши плодове, даваш лоши резултати, но пастирът се опитва да те облагороди. Подрязвате от тук, от там, поизкастряте, поизчиствате от лошите клони, някой път толкова те ограничава, всъщност това е облагородяването, да отрежеш и да остане само дънера, да използваш кореновата система, т.е. разбира естествените таланти на човека, естествените дарби на човека, и тогава той те отрязва отгоре, отдолу ти стои корена, ствола и слага една благородна пръчка. И от теб зависи дали ти ще дадеш добър плод следващата година или ще дадеш лош плод. Добрият земеделец никога не отсича дървото, младото дърво изведнъж. Този същият мой съсед съм го виждал на пролет как обикаля по поляните и реже малки сливови дръвчета, за да присажда върху тях череши. И аз казвам, какво правиш? Той казва, тренирам. Но какво ще стане, ако успея? Ще имаме череши навсякъде из полето. Казвам, давай! И си слагай маркери, за да може да идвам до година да бера. Понякога има такива хора, които изобщо нищо не правят и отиват да берат. Но добрите пастори с тренировка, с опити, правят всичко възможно да се научат как да облагородяват. Стига дървото да е младо и да е податливо на облагородяване. Но идва следващата година, когато тази съчка все още не е дала никакъв плод, и ви говоря малко с притчи днес. И тогава земеделецът поглежда и вижда нещо. Вижда, че облагородяването не е успяло, все още нямаме никакъв плод, но вижда, че ствола все още е достатъчно здрав, достатъчно млад и достатъчно потенциален, за да се дойде ново облагородяване. И тогава той реже 3-4 пръста надолу, изчиства клоните на дивото, и това е болка, това е трудност, това е дисциплиниране. И след това дава следващ шанс. Бъди чувствителен на шансовете за облагородяване, които Бог ти дава. Но изведнъж се оказва, че няма никаква надежда. Тогава дървото, което е лошо и дава лоши плодове, не трябва да взема мястото на доброто. И тогава моят съсед извади всичките дървета, които са лоши и пожълтели листа, и има носани плодове, и посея нови плодове, и посея нови семена, посея нови дръвчета, нови фиданки, и започна една нова надежда, и нов труд, и така е, това е цикъла на духовния живот. И ти никога не трябва да спираш, да сееш и да очакваш добри плодове. Не се отчаивай от лошите плодове. Дори и от 100 дървета, едно дърво да е дал добър плод, направи място отново за новите семена. Защото ще дойде новата жътва, ще дойде новата реколта и ти ще се зарадваш. И вчера минавахме, връщайки се от Пампорово, покрай една сергия, и на тази сергия имаше едни невероятни праскови. И аз затова ви казвам тази история и тази притча за прасковите на моя съсед, защото вчера видях тези прекрасни, големи и хубави български праскови с мъх. Много отдавна не бях виждал такива. Сега последно време се едем и ние такива нектарини ли им викат, как им викат. И аз видях тези хубави български праскови с мъх. Не можеш веднага да я заръбаш. Не е пазарна стойност, като нактарините, които са чистички, поизбърсваш ги малко и заръбваш. Но това са бяха онези стари български сортове, които не можеш да не си смениш тениската, след като я нахапиш. И аз точно това направих.
Поисках веднага вода на сергията, изчистихме маха набързо, бях готов да отида до реката да измия прасковата, но исках да я отхапя. И когато я отхапих, тя се разтече. И спомени от детството как вадех, как късах прасковата от татковата градина. И майка винаги ми се караше, каза, не можеш да се наведеш. Не мога. Когато видиш добрия плод, нямаш време да мислиш, просто отхапваш. Пък и удоволствието да усетиш как сока се спуска по брадата ти, не може да се замени с нищо. И това е добрия плод. И само заради това усещане си струва да продължаваш да сееш в децата си, да продължаваш да сееш в духовните плодове и да знаеш, че това не е твоята градина, но това е градината на живия Бог. Единственото нещо, което ти правиш, Аполос е да копаеш. Единственото нещо, което ти правиш, Тите, е да поливаш. Единственото нещо, което Христос прави обаче, е да възрастява. Нека да бъде вечна слава на Неговото име. Раздори, съблазни, зло или спасение, помазание, благодат, мир между братетя. Какви плодове носиш ти? Дух на любов или дух на отхвърляне и зло? За какво имаш страст? Страст за душите? Страст за Христос? За какво хвърляш страстта си? За колата, къщата, църковната сграда или за душите? Всичко това трябва да правиш със страст за спасението. Аз не казвам, че трябва да спрем да работим за колите си. Моля се един ден, помните ли, когато почнахме църквата 2004 година на 4 октомври, беше първото богослужение тук, и когато започнахме богослуженията, колкото се спомнят стария паркинг, той беше така, една трета от паркинга ползвахме, защото беше заграден на другата част, и беше с камъчки послана, и няколко колички паркирали на паркинга, и моята първа проповед тук имаше едно откровение, или по-точно изгарящо желание. Аз казах, братя, паркинга трябва да стане тесен. И ние благодарим на Бога, в летния сезон така сме по-уредяли хората с коли, но благодарим на Бога, че той става тесен. Огромна, все повече и повече почваме да казваме на хората, паркирайте отзад. И на всички вас казвам, паркирайте отзад. Достатъчно място има, пространство, в неделя никой не работи, не в сряда, само в неделя. Паркирайте отзад, за да може да има повече пространство на паркинга, по-да е свободен, защото винаги се притеснявам, когато децата щъкат между минаващите коли и между паркиращите или тръгващите коли. И така, приятели, разбира се, че трябва да работим за къщата си. Разбира се, че трябва да работим за църковната сграда. Но всички тези неща материални трябва да правим с една изгаряща страст за спасението на човешките души. Какво е твоето отношение към жетвата на Бога? Исус Христос не дойде, за да създаде стоящи хора на столовете. Той дойде, за да възпита в нас работливост за царството. Работливост въобще. Баща ми имаше една приказка, този човек, колкото го мързи, ако толкова го боли, ще умре. Знаете ли тази приказка? И аз виждам такива мързеливи хора, които преднасят тази мързеливост и в църквата, слава да бъде на Бога, в нашата църква няма такива хора. Ние сме работливи хора. Но има хора, които се чудят какво да направят цял ден и като не намерят какво да направят, просто остават в къщата си цял ден. Приятелю, Библията ни казва, че ленивецо, погледни мравката, която се труди. Затова мързелът, ленността са порицани в Божието Слово. И ние трябва да работим всеки ден, за да изхранваме децата си, за да им купим обувки, за да им купим надежда, за да им купим бъдеще. Ние трябва да изкарваме прехраната си. И знаете ли, аз съм толкова щастлив да видя в циганската махла, в Черпан, където и в Партизани, и в Свобода, където работим,
Ние помагаме на работещи родители, които през лято, затова през лятото изобщо не даваме храна на децата. Защото през лятото тези родители трябва да работят на полето. Зимата е тежък период, особено ноември, декември, януари, когато по стечение на обстоятелствата, народопсихология и менталитет, тези хора са изфукали всичко, което са имали, и тогава остава единствения шанс нашата социална програма да им помогне. Някои жестоки хора казват, да не са го изфуквали. Абе така е, да не са го изфуквали, обаче все пак са имали какво да изфукат. Извинявам се за този жаргонен израз, който използвам и не е литературен, но разбирате за кого и говоря. Но все пак това са деца и ние трябва да им дадем шанс да продължат нататъка. До следващата пролет, до следващата надежда, до следващото разпъпило дърво, до следващото цъфнала фиданка, когато децата отново ще получат надежда, родителите отново ще излязат на полето и отново ще се трудят. Затова, приятели, моля ви, трудът ни в Господа не е напразен. Нека семето постоянно да бъде готово да умира, за да дава 30-60 и 100-кратен плод. И аз получих едно невероятно съобщение вчера по интернет, което много ме зарадва. Една майка в църквата, която гледа детето си, учи и работи, ми пуска съобщение и казва, айде, кога ще работим за интернет сайта да се развива? И аз казах, ей, слава на Бога за такива хора. Гледа детето си, учи, изкарва прехраната си, грижи се за съпруга си и казва, имам свободно време, нека да направим нещо за интернет сайта на църквата. И това е нещо, което със сигурност ще даде плод. Обърни се към човека от теб и му кажи, не си скъпи труда за делото Божие. Бог Исус Христос дойде да възпита в нас работливост за царството, спасението на човешките души. Той дойде да възпита хора, които са готови да платят цената и да съберат жътвата. Днес все повече и повече гласове има на седящите пред екрана, на компютърния екран християни, за които резултатите не са важни. А кое е важното тогава, ако не душите за царството? Вече ви говорих веднъж за Фейсбук църквата. И аз се питам какъв резултат за царството и обществото ще даде една виртуална църква. Въпросът ми е просто риторичен. Виртуална църква дава виртуални резултати. Тогава трудът за твоето лично усъвършенство в Христос не е важно. Когато ти не вярваш, че са важни резултатите в нашата вяра, тогава самият труд за твоето лично усъвършенстване не е важен. Християнина, каза Библията, трябва да угажда на Бога чрез растеж. Обърни се към човека от теб и му кажи, расти, за да угодиш на Бога. Нека ще каже, пасторе, откъде разбра това? Колосяни 1 глава 10 стих ни казва, ние трябва да угодим на Бога, като първо, пренасяме плод. Айде всички да кажем, пренасяме плод. Плодът е първо нещо, което правим за себе си. И Библията продължава, всяко добро дело. Нека да кажем, всяко добро дело. И като растете. Айде всички да кажем, аз раста в Христос. Искам да ви помоля нещо. Последно време идват при мене хора и казват, ей, пасторе, много си пораснал. Аз наистина раста, не знам за вас. В смисъл, устарявам. Децата растат. Но хората искат да ми кажат нещо друго, искат да кажат, че съм се променил. Може би, не знам. И аз казвам, към добро ли съм се променил? Лошо. Разбира се, хората винаги обичат да изглеждат красиво и добре, казват, пасторе, ти си се подобрил, ти проповядаш по-добре, ти си по-добър, ти си по-спокоен, особено хората, които ме познават от преди 12 години, казват, тези, които ме познават преди 20 години, пък няма да говорим за тях. Казват, ти си пораснал, ти си се променил. Искам да ви помоля нещо. Махнете ме от амвона, мига в който видите, че не се променям към добро. Ако и са шокирани. Когато видите на амвона хора, които не се променят 20 години, има някакъв проблем. Или те не са били искрени през цялото време и вие виждате само един фейс лифт. Или виждате само едно лице.
само един имидж, а не реален човек. Ако вие не виждате растеж в човека, който наблюдавате, то тогава вие не виждате реалния човек. И това е най-лесно се изразява в звездите, медийните звезди. Лили Иванова, знаете ли на колко е години? Както да е. Голяма тайна са годините. И камерата от тези лица се отделя все по-отдалече и по-отдалече през годините, за да може имиджа в съзнанието на хората да е същи от преди 20 години. Искам да ти кажа нещо. Християнството е камера отблизо. Божият служител е камера отблизо. И ти тогава ще видиш бемките, недостатъците и всичко останало. И Бог казва, не дей гледа на лицето на човека, гледай на плодовете и на резултатите. Затова, приятелю, аз те предизвиквам да угаждаш на Бога чрез растеж в познанието на живия Бог. Растеш ли в познанието? Това е призивът на Бога. Как угаждаш на Бога? Растеш ли в познанието? Или просто си същият вчера, днес и завинаги? Виждаш ли, наблюдаваш ли хората, които растат около теб? Виждаш ли личности, които претендират да са водачи на Божието царство, но които не угаждат на Бога чрез растеж? Наблюдаваш ли техния растеж? Ако ти не си видял никакво развитие в духовното в тях, това означава, че ти никога не си ги видял. Това е просто едно лице. Един човек, който си мислиш, че познаваш, но който всъщност никога не наблюдаваш, защото той никога не ти се открива какъв е. И понеже знаете, че духът ви в Господа, извинявайте, трудът ви в Господа не е напразен. В какво се превръщаме ние, когато дойдем в църквата? В религиозни посетители или в свещеници, благовестители и работници на живия Бог? Осъществяваме ли мечтата на дявола да сме общество от консуматори на божественост и вяра? Осъществяваме ли мечтата на дявола да сме общество на консуматори на божественост и вяра? Или осъществяваме мечтата на Христос да сме екип от жетвари, събиращи плодовете на едно място? Какво си ти? Екип от жетвари или общество от консуматори? И понякога плодът за царството е да изтърпиш един детски плач. Защото реалните църкви има детски плач. Нереалните църкви превърнали се в спектакъл, всичко е канализирано. И аз все още очаквам братя трудолюбиви с умение в строителството да дадат плод на една врата. Нека се молим тази врата да се отвори. Аз знам, Руси, кога ще направи вратата. Когато се родят внуците. Защото внуците са по-нежни. Не, не, просто са, ще ги обичаш. По-дядовски. От години предупреждавам, че колкото по-малко хора влагат в църквата и колкото повече хора идват за да вземат, не говоря изобщо за пари, говоря за духовно помазание, енергия, в един момент ще се получи дефицит на благодат. Не защото Христос е отслабнал, а защото носителите на тази благодат в църквата са намалели
или отслабнали. Моят избор обаче е да давам плодове за царството, да бъда жетвар, а не да взема сладката службичка на религиозен служител, който живее безметежно живота си, подслонен под сянката на някоя религиозна службичка. През всичките си тези 23 години служба на Бога съм имал невероятни предизвикателства да намеря и избера удобното. Но Бог ми е дал вяра в Божието Слово, че ние трябва да имаме изгарящо желание да угаждаме на Бога във всяко добро дело, което ни се отвори възможност да направим. Няма да забравя, с Тонито си припомнихме, бяхме на Приморско няколко дена с едни приятели и си припомнихме, при 23 години бяхме пастори в гара Каспичан и нямахме какво да едем. И брат ми ме повика, имаше пицария на морето. И аз някъде имам една снимка, ако я намеря, ще я пусна във Фейсбук и ще ви покажа тук на нашата стена. Как пастор Божедар продава пици и сладолет Монти. Шапка, капела, фризер. И брат ми казва, ще трябва да продадеш сладолет за хикс лева, за да получиш 10% от хикс. И аз викам, хайде на сладоледа, днеска има, утре няма. И това беше пътеката за плажа. И първият път никой не ми обръща внимание, вторият път аз използвам по-хубави и красиви думи и почнаха да идват хората за сладолет. И докато продавам сладолет и викам, Святия Дух ми казва, за това ли ще използваш дарбата си? И аз не искам да го чувам, защото чакам една десета от хикс. И пак викам, и след това аз вечер меся тестото и Святия Дух ме пита, за това ли ще използваш дарбата си? За това ли ще използваш дарбата си? И накрая на седмицата трябваше да отида и да посрещна брат Илия Блъсков от летището в София. Някои от вас го познават. Това преди 23 години. И това беше ключов момент в моето служение. И моята идея беше да отида до София. Млад бях, не ми костваха километрите. С влака през нощта. Да го посрещна брат Илия. Да се върна, да го настаня в хотела в София, да му помогна, след това да се върна в понеделник и да продължа да викам, хайде на сладоледа! Днеска има, утре няма! Хайде, госпожо, елате тук бързо! А, вие сте другарка! То тогава беше началото на демокрацията. Добре, няма да ви обиждам с госпожо! Става едно шоу, хората идват, купуват, не заради сладоледа, защото беше не световно безизвестна марка, а заради шоуто. И тук като пътувах за София, и докато продавах сладоледа, и докато месех пиците, и докато слагах нещата, и брат ми вика, по-малко, по-малко, по-малко. И аз се въодушевявам и почвам, хайде на пиците, давай пици, госпожо, почвам на руски. И казвам, ето тук е кетчупа, тук е майонезата, тук е солта. Брат ми идва, той е по-голям търговец на пици от мене, и вика, е, идиот. Хората са кьорави, те виждат солта и майонезата. Измисли нещо друго да им говориш. Обиждаш ги. И така, оказва се, че и да продавам пици, пак правя грешки. И така, пътувам за София и Господ ми пита, за това ли ще използваш дарбата си? Тогава казах, Господи, с парите, които батко ми даде за тази седмица, са в джоба ми, платих си билет, нямам нищо повече, оставям в Тебе живота си. Историята е дълга, но от тази среща, тя беше съдбовна среща, Бог проговори на брат Илия Блъсков да подпомогне нашето служение и винаги съм използвал трудното, а не удобното. И никога няма да забравя, върнахме се в Шумен, Тонито се върна от Китен, от Приморско в Шумен и ние почнахме евангелизации, ходихме по селата и т.н. и нямахме автоматична перона, нищо някой друг път ще разправим, но това, което искам сега да ви кажа, нямахме и кола. И тогава брат Илия Блъсков каза, Бог ми говори да ти купя кола.
И аз казвам, и то много трудно. Колко това спомня 91-2 година, където нямаше коли. Нямаше просто да искаш да си купиш кола, няма откъде да си купиш. Някои млади хора си казват, това е невъзможно. Тогава никога не е било. Не. Имаш парите, нямаш къде да си купиш. Единственият дилър на някакви коли беше Лада, за които нямаше много. И първият дилър на нови коли в Шумен беше Ситроен. И брат Илия Бъсков, отиваме и никой няма забравя. Сега ще видите колко са стрували. 40 000 долара беше един Ситроен. Вижте цените в интернет, не знам дали ги има за 90-те години. Много скъпи бяха колите. И аз чувам 40 000 долара и това бяха времето на големите лихви. И аз казвам, 40 000 долара, не мога да карам тази кола. Как брат Илия Бъсков, слава Богу, той още жив, може да го попитате, как брат Илия Бъсков, имам друга идея. Разбира се, на следващия ден отиваме вече да вземаме колата. Представете ли си, 23-4 годишно момче, което ще се качи в чисто нов Ситроен. 94-та година или 3-та, не се сещам. И сутринта, през нощта Господ ми говори и сутринта, аз казвам, брат Илия, имам една идея. Каква е идеята ти? Тези пари имаш ли ги, казвам? Да, имам ги. Отиваме, в банката са вече и купуваме колата. Скам, не, ще направим нещо друго. Мисля, че на никого не съм разказал тази история. Кам, ще направим нещо друго. Ще вземем парите, ще ги вкараме в банката и от лихвата за тези пари ще помагаме на колкото се може повече пастори около Шумен и региона. И някои пастори вие ги познавате. Пламен Василев, Петър Петров, Менду се казваше един, там сме видели невероятни чудеса на турци. Всичко започна от един отказ на удобното. Един отказ. И аз благодаря на Бога за отказите от удобното. Защото те дават плодове за царството. И много хора, гледайки ни днес, позволете ми днеска малко да съм романтичен и носталгичен. Гледайки Тонито днес, качвайки се в шевролета и джипа, пътувайки към Остромила, живейки в тази къща, много хора си мислят, ма какво отгоре? На отказване от удобното. Когато сееш плодове в Божието царство, тогава със сигурност има и плодове за Божието царство и за теб. Някои казват, аз обаче благовествам. Аз говоря, супер! Тогава ще имаш духовни плодове. И ти имаш. Но ако искаш материални плодове, освен да сееш духовното, ще трябва да се жертваш и подходящо семе. Защото когато сееш, какво казват природния закон за жътвата и духовния закон за жътвата? Каквото сееш, това жънеш. Така че ако на теб ти се свиди да дадеш парички в кафявата кутия, пастора и духовния съвет са били достатъчно свободни, мъдри, вярващи, да те освободят, да не те изнудват с кепчето. Аз съм бил в църкви, където като нямам и кепчето се подрусва пред тебе. А си е направо дарба да събираш дискуса. Един пастор викаше, и да ни дрънка! Събира дискуса. Да ни дрънка! Ние сме свободни, ние сме посели свобода. Ако ти искаш да сееш за царството, сей. Разбира се, помазание, разбира се, благовестие, разбира се, спасение души. Но ако искаш финансово благоуспяване, сей финанси. И аз скоро си спомня, бях го забрал този Ситроен. Като ти да в Шумен, ще мина оттам, откъдето беше тогава дилъра. Господин Таракчиев, той все още е дилър на Ситроен.
Автомотор корпорация, не са ми платили за рекламата, просто ви казвам, може да проверите, че той е шуменец и затова в Шумен имаше точно Шумен и в София. И аз се питам, от какво се отказа, за да го посееш. И винаги тук обичам да давам примера на Робинзон Крузо. Колко вас са чели този шедьовър? И той намери малко жито и няколко цикъла природни подред не взе нито парченце, нито семенце от това жито, защото искаше да се събере достатъчно, за да може след това да има засеяне. И там авторът е разказал по един невероятен начин печенето на първата питка. И Библията ни говори за един закон, който работи в естествения и в духовния свят. Той работи дори на безлюден остров. Закона за сеенето, жътвата и добрите плодове работи на безлюдните острове. Стига да има един човек на този безлюден остров, който да се възползва от него. Всъщност този закон работи и без хора, защото цялата природа Бог е създал на този принцип. Дори без намесата на хора, семена ще се сеят, ще израстяват, ще дават плод, след това отново ще умират и така ще растат. Вчера бях се качил на лифта и виждах отгоре, от високото, гората. Аз обичам гората и дървета, вие знаете. И обичам да наблюдавам малките дървета. И виждаш как там някъде на един сифон са се събрали много семена и е станала една малка горичка от дървета. Естественият закон за сеенето и жътвата. И после поглеждам големите дървета и виждам как тези големи дървета са станали от едно малко семе, един малък плод. И Святият Дух вчера ми каза нещо. Пасторе, дай време. Обърни се към човека от теб и му кажи, Бог ти дава време, възползвай се от него. Ние пасторите обичаме някакви такива форсирани дървета, но в Божието царство не растат бамбуци само. Не, че няма бамбуци, които бързо растат, но няма само бамбуци. В някакъв Божието царство има вековни ели или някакви бавно растящи дъбове, които им трябва време, за да дадат плод. Или някои стари сортове орехи, които им трябва 8-9 години, за да дадат плод. Така че Бог ти дава време. Възползвай се от времето. Но не забравяй, че един ден ще дойде изпита. Всяка кола, всяка къща, всяко нещо, което сме имали, е принадлежало, говоря за мен и за Тони, и принадлежи на царството на живия Бог и така учим и децата си. Все пак преценявай риска. Не го избягвай. Избягването на риска в царството на Бога ще те превърне в един предпазлив страхливец, който постоянно казва, нека бъде мъдри, братя, и нищо няма насреща. Преценявай риска, но не бягай от него. Моли се, когато трябва да рискуваш. Дай си малко време, защото аз в моя живот съм направил много грешки, защото съм знаел, че вратата е добра, знаел съм, че всичко е наред, знаел съм, че е добро нещо, но не съм изчаквал Божието време. Така че давам ти един безплатен съвет, който на мен ми струва много. Дай си време. Български народ, какво е казал? Три пъти мири и един път режи. Обърни се към човека от теб и му кажи, режи, но след като мериш. Много хора, страхувайки се от грешката, никога не почват да облагородяват. Страхувайки се от грешката, никога не започват да правят неща. Страхувайки се от грешката, църквите никога не дисциплинират. Страхувайки се от грешките, пасторите четат думичка по думичка, не защото нямат жар да проповядват с огън от сърцето си, а защото ги е страх да не сбъркат. Добре де. По-добре да бъдеш за мен, по-добре да бъдеш познат като човек, който е грешал и побеждавал,
отколкото като човек, който никога не е побеждавал в духа. Не трябва да живеем от адреналина на риска. Не трябва обаче да живеем насигурно, без да даваме плод. Защото истината е простичка. Всеки, който не е спасен, ще отиде в ада. А какво правиш ти за себе си и за другите? Дали си една трудолюбива овца, даваща мляко, вълна, ново поколение? Защото най-вероятно, така като се замислям, Бог е сравнил църквата с стадо от овце не за да ни обижда, а за да ни покаже нещо. В тогавашното време овцата е била символ на богоуспяване. И аз днеска го разбирам. Имам 4 овце, вече станаха 5, сега 4 тях са бременни и ще ми родят по още едно агънце, вече съм изял 2 агнета, по-точно от другите около мен, защото аз не ям месо, аз само съм си щипнал така. И сега обаче виждам как едното агънце вече става овчица и най-вероятно януари ще ми даде ново агънце. И така, те нищо не, почти нищо не им давам. Почти нищо. Осигурил съм им тревичка и водичка. И това може би е нашата мисия. Да бъдем и трудолюбиви, с малко консумация да даваме добра плодоносност. Една овца дава прекрасна плодоносност. 2 агнета на година. Ти колко възвръщаемост даваш в царството на живия Бог? Ние сме създадени така, да се възпроизвеждаме в естествения свят и да се възпроизвеждаме в духовния. Каква е твоята производителност? Исус извиква мъже, които да бъдат плодоносни, а не бебета от мъжки пол, които да диндяка в памперси до пенсия. Излез от манталитета на бедняк, излез в царството на божественото изобилие, от свръхестественото снабдяване и креативност за духовното и материалното. Един малък пример. Колко от вас са членове на групата, мобилната група за комуникации в църквата? Може да си дигнат ръката. Ние имаме 380 карти. И това е сеене. Аз знам, че сте можели да имате и други възможности. Благодаря ви, че сте в тази група. Ние също плащаме висока цена да участваме в тази група като организация, защото по някой път някой не си плащат и така оставаме в безвъздушното пространство. Но ние сеем в това, защото знаем, че това е едно семе, което дава добър плод за общение между вярващите безплатно. Ето от 1 септември започваме да пращаме SMS-и всяка неделя с темата на проповедта. От петък вечерта до събота ще ви пращаме SMS-и с темата на проповедта. И това е възможно, защото ние всички сме се посяли в една група. Гледай всяко нещо, което прави, старай се всяко нещо, което правиш, да дава резултати за твоето лично спасение и спасението на другите. Защото Библията ни казва в Яков 3 глава, 13 и 18 стих. Яков 3 глава, 13 и 18 стих. Няма да мога да го прочита. Тук ми дадаха едно устройство и аз разчитах на него. Да, благодаря. Кой от вас е мъдър, от 3 до 18? Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите си дела чрез добрия си живот с кротостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист, кромолничество и не се хвалите, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска и бесовска. Малко задръж. Тук се говори за едни хора, които претендират, че имат мъдрост и привидно имат мъдрост. Но семето им е лошо. Мотивите им в сърцето са лоши. И Библията казва, ако в сърцето си имаш, върни 14 стих, ако обичаш, ако в сърцето си имаш горчива завист, кромолничество, не се хвалиш, не се хвалете и не лъжете против истината. Защото 15 стих, това не е мъдрост, която слиза отгоре,
Приятели, без значение каква мъдрост има един човек, която ти изповядва. Ако видиш, че той не понася братята си, ако видиш, че той говори лошо против братята си, ако видиш, че той работи за крумолите, а не за мира, не че конфликти не трябва да стават, не че конфликти не могат да станат. Ние живеем чрез конфликтите. Но когато конфликтите дойдат, Библията казва, ние трябва веднага да бъдем какви, каза Библията, миротворци. Трябва да платим цената, да посеем семето за мира. А ако видиш, че един човек претендира да бъде мъдър, разумен и да говори от Бога, но той носи в себе си кромола в сърцето си дълго време, раздор, неприязън, нежелание да разговаря, неприемане между братята, то тогава тази мъдрост не слиза от небето, тя е земна, животинска и бесовска. И 16 стих. Защото гдето има завист и кромолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която идва отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, примирителна и нелицемерна. А плодът на правдата се сее с мир от миротворците. Какъв мир сееш? Какво семе сееш, за да разбереш какво плод ще обереш? Дали сееш примирителност или сееш непростителност? Последно време трябва да ви кажа, се сблъсквам с непростителността на християнина. Обажда ми се миналата седмица един човек и казва, няма да му простя никога. И аз не се притеснявам, когато някой е непростителен към мен. Но когато това стане епидемия и различни хора, не свързани помежду си, за различни поводи, по различен начин, говорят за непримиримост и непростителност, това е дух. Нечист дух, който те напада. Мъдрост, животинска, бесовска и земна. Можеш ли да простиш? Един човек ми каза, да, трябва да простя. Трябва да намерим начин да се примирим. И аз казвам, супер, кога? О, другата седмица съм зает. По-другата. Приятелю, мъдростта, която слиза отгоре, е мъдрост на примирение, мъдрост на спокойствие, мъдрост на божествена свобода и сила. А мъдростта, която е от небето, мъдростта, която е от земята, е мъдрост на раздори, на разцепление, на несигурност, на зло. Ти коя мъдрост имаш? Ако в сърцето си имаш горчива завист, кромолничество, спри да се хвалиш и спри да лъжеш против истината. Оказва се, че истината е истината на любов и примирение. И когато ти работиш срещу примирението, ти работиш срещу истината. Истината на Бога не е истина на фактите, а истина на покаянието. Библията казва, че ние всички сме грешни. Римляни 3 глава, 23 стих. Всички съгласни сте с това. И Библията ни казва, че всеки един ден ние грешим. И какво правим, когато сгрешим? Трябва да не останем в греха, но какво? Да изповядаме греха си. И слънцето не трябва да ни намира в грях. Залеза на слънцето не трябва да ни намира в грях. И истината е, че аз се опитвам да внимавам, не мога да кажа, че не бъркам и аз в това, когато коментирам делата в миналото на определени хора. Защото в миналото тези хора има фактология, че са сбъркали. Обаче днес, ако те са християни и са се покаяли, този грях вече е покрит. И понеже този грях е покрит, а пък аз говоря за техния грях от преди години, или преди два месеца, или вчерашния, аз се явявам в Матея 7 глава, 1 стих, намери го молеца, не съдете, за да не бъдете съдени. Защото аз съдя за слугата на Бога, който ако е слуга на Бога, вече се е покаял за греха си,
И втория стих. Дай. Но аз не знам за това, защото не ми е работата да знам кой се покаява и кой не. И на кого Бог прощава и на кого не. И тогава аз оставам в осъждението, а този човек върви напред в плодоносност на славата на живия Бог, защото той черпи от източника на Божията милост, а не от източника на закона. И всеки, който черпи от милостта, от извора на новия завет в Христовата кръв, той има преизобилие от плодове. А всеки, който черпи от извора на злото, завистта, кромолничеството и съдилищата, черпи от извора на закона и той има благословенията на закона. Аз искам да имам благословенията на новия завет в Христовата кръв. Благословенията на прошката. Ако ти искаш да останеш в благословенията на закона, то тогава трябва да знаеш, че за благословението на закона означава проклятие. А благословението на новия завет е богоуспяване. Моля те, приятелю, не следвай хора. Не следвай Аполос, не следвай Павел, не следвай Тит. Следвай Христос. И все пак, когато комуникираш с хора, ги прецени по плодовете и резултатите от тях и по мотивите. Защото ако има раздори в сърцето на човека и кромолничество, каквато и да мъдрост да излиза от устата им, може да са светли ангели с 6 чифта крила като херовимите, ако те говорят друго благовестие, това не е благовестие на царството на живия Бог. Отче, благодарим ти, че започваме един месец на твоята благодат. И ако това е месец на почивки, благословение и мир или работа, без значение какъв, аз те моля, носи мир в сърцата на моите хора, носи мир в сърцата на църквата на живия Бог. Господи, носи мир! И благоуспяване. Дай ни благоприятни почви, в които да сеем семето си. И ни дай спокойствие да изчакаме жътвата. Амин. Бог да ни благославя. Пожелавам ви една успешна седмица и Божията благодат да бъде с всички вас. Мир вам. Може ли малко внимание? Сега... Нали? Свърши вече. Свърших, да, ама не знам защо вземаш думата. Сега ти говори за овце. Едно голямо стадо иска да поздрави своя овчар и неговата съпруга. Може ли тя да слезне тук? Тук е, да. Ние сме повече от 4. Ние сме няколко стотин овце, които искаме да... И аз очаквам... Прираз, поне веднъж на година. Амин. Искаме да ви поздравим за... Ти сам каза, днес навършвате 22 години. И от името на църквата аз искам да благодаря за тези 12-13 години, които вашето семейство ни пастирува, ни води на сочни пазбища. На какви води? Прекрасни 13 години. Прекрасни, най-прекрасните 13 години в живота ни. Благодаря ви, че ги споделихме заедно. Няколко думи. Тази година, миналата година, ние пак ви поздравихме. Така ли? Да. Добре. Но тази година, която мина, тя беше тежка за всички ни. Най-много за вас, всичко това, което преживяхте. И сега искаме да... Това, което сме приготвили, то е нещо... Малко скромно, но има една символика. Благодаря. Сега това има една символика. После, ако може да го отворите отзад, всички да го видят, но символиката е сега хляба. Да, тук не знам дали ще се види, но разкажи, символиката тогава. Е хляба и рибата. Тук да си поставят и хляб, има и риби. И риби? Да, и риби. Живи? Но идеята е, както хляба
и рибата никога не свършва на вашата трапеза, така никога, ама как абсолютно да свърши, като аз месо не ям вече, само риба. Точно. Така никога да ни свършва, с която вие да ни храните и сърцето ви винаги да бъде изпълнено с Божието Слово към всички нас.